пуснем един лайв. Почваме да снимаме. Тя е, че си много нисък, бе. Аз знаеш, че ме ще държава грипна вакансия до вторник включително. Само за грипни вакансии си говорим тук, този канал пропада. Какво правиш, бе? Здравейте, ние сме Ирина и днес... Между това ще ми решиш. Кое? От кучешката храна. Не са нали, бе? Минаха 3 дена. Аз днес, който се изкъпах от тогава, не е правото се едно някаква мирзивка ми е пръднала на косата. Казаха се едно някаква мирзивка ми е пръднала на косата. Почвам. Почваме! Добре дошли в днешното видео, може ли да спеш? Добре дошли в днешното видео, днес ще правим Две истини на лъжа, т.е. вие сте гледали вече много пъти сигурно такива видеа, но ако случайно някой не знае... То в заглавието подказва какво е видеото. Не, в смисъл, казваш две истини, една лъжа на другия човек, той трябва да познае кое е истината и кое е лъжа. И докато Антон е там, нека да ви обясня, няма да има наказания в това видео, между другото, който събере повече точки, защото ще ги броим, ще излезем с Антон и другия човек трябва да го почерпи нещо. Антон още не знае какво ще бъде правилото, след малко ще научи. И нека да започваме с това видео, най-сетне вече. Може да се абонирате за двата ни канала, тук горе в ъгълчето. Дай малко се няма да кажа, че всичко само казваш де. Да, винаги. Абонирайте се за двата канала, ето тук горе. Давайте се говори. Добре, нека да започваме с това видео. Ага. Първа съм аз. Първият факт е, че когато бях малка, много лесно... Много лесно. Изчакайте сега. Не. Бъркам думите. Уау. Падах много често, ама много лесно се наранявах и много ревах. В смисъл, и то беше 50% от това, че ме е страх. Втори факт е, че когато бяхме първи-втори клас, много обичах да ям бирени фъстъци, направо на едно ядене съм изяждала по такъв пакет. Третия факт е, че съм обиколила над 11 държави. Ами, според мен... Някои от тях по 2-3 пъти. Първа, стига си яла. Първата истина според мен е, че много обича беременни фъстъци. И втората истина смятам, че е много лесно там, дето си спада първото детка. Първата истина е, че съм обиколила над 11 държави, някои от които по 2-3 пъти. Да, падах много често, да, много ревах, но не е защото ме е страх, а защото много ме боли. Добре, но пак познах нещо. Не е като нищо. 0,5 точки за Антон. Добре, първият въпрос, да, е, че бях на 9, когато паднах много сериозно с колелото и буквално целият ми крак беше оживлен. Втория въпрос, като малък супер много мразех да ям фъстъци. Третия въпрос е, че съм ходил 5 пъти в Турция. Първата истина е, че си ходил 5 пъти в Турция. Втората истина, че винаги си обичал фъстъци. Или не? Това, което беше лъжата, е, че не съм ходил 5 пъти в Турция. Сега ще ми бъде третия път. Чакай, ще да кажа, това беше клипа. Значи за нея 0,5 точки. Добре. Първият факт е, че когато се запознахме, йойото, което искаш ти да хвърлиш, беше синьо в тръбата. Тръба. Да. Тръба загад. Вторият факт е, че първият път, когато започнахме да снимаме видеа с тебе, много го заобичах и никога не съм се притеснявала повече да снимам видеа. Третият факт е, че преди много обичах железни бомбони, ама сега много мразя и не обичам. Добре, значи, според мен лъжата е, че преди много се обичала, сега ги мразиш. Не. Сега много обичаш железни бомбони. Добре, и сега чакай да кажа другото. Другото е, че йойото, което иска да фърля, беше синьо. Не. И какво не беше ли синьо? Не, беше розово. Оф, да. Значи Антон сгреши и няма точки. Добре, ние сме наравно. Не, да, наравно. Давайте си. Така, значи първия факт е, че... Чакай, аз дори не знам отговора. Чакай, изхапвам докато го... Не изхапвай се! Е, че на село сме имали много животни. Втория факт. Първия ми сериозен телефон с тъчскрин беше бял цвят. И третия факт... Ама преди това пак си имал, тъй ли? Да, ама този, който се най-много съм харесвал, най-много съм работил на него или издържал най-много това. Добре. Така. Стана ми ясно. И третото, че съм ходил в Видин 2 пъти. Третото е лъжата. Да. Ама не, защото ти никога не си ходил във Видин. Да. Значи 1,5 на 0,5. Когато имаш страхотен най-добър приятел, който знае всичко за тебе, няма да се оплакваш после. О, Богу! Не питайте какво стана, може да знаете какво стана. Разсипай ги. Аз ако ги взема, няма да паднат. Първият факт, че съм ходила 4 години на народни танци. Вторият факт е, че точно един път съм спала в детската градина и винаги съм разила да спа. Третия факт, на 5 май станахме 10 000 в моя канал. Миналата година.
На именния ми ден. Значи първото е, че си ходила 4 години на родната. Това е лъжата. Не. Детската градина много си обичала да спиш. Добре, това е лъжата. Не. Ти пак не ги нацели. Добре, то остана само за 10 000 абоната. Не може да ми миналата година само 10 000 абоната. Беше 2 май, Антони. Миналата година беше 2018, ако още не знаеш. Да, знам. Да ти припомня. Първото е, че преди това, когато бях малък, имах домашни любимци и те бяха костенурки. Втория факт, втория. В детската градина обичах да ходя. На какво? Когато имаме представление. Третия факт е, че съм си чупил 2 неща. Костенурките бяха на баба ти, не бяха твои. Ау, Миша! Добре. Ами, това е лъжата. Да. Еми, знам го. Цяли Искам чокофаредо, знаеш ли? Първият факт е, че много обичах от много малка да се лакирам или да му лакираш и аз просто се лакирах сама. Ма до ден днешен много обичам. После пък до 2015 много мразех да си слагам някакви гримове по лицето, ама после пък заобичах. Третия факт е, че в момента имам много силни по тялото от батона. Добре, сега ще кажа лъжата. Какво правиш? Истина е, че до ден днешен обичаш да се лакираш сама. Грешка. Единственият лак, който обичам да си слагаме е безцветен. Не обичам да се лакирам, да се занимавам толкова много с някакъв цветен лак. Да, но имам 0,5 точки. Ние сме на 1 на 1,5, нали? Значи разбрах ли кой ще ме черпи. Айде да направим реванш. Не. Това беше видеото, надяваме се да ви е харесало, което така може да го харесате, да се абонирате за канала ни. Аз това го казвам. Това беше видеото. Ако ви е харесало, може да се абонирате за канала ни, да натиснете камбанката, за да получавате известия ни преди жестове. Добре. Ти кажа в началото всичко, аз ще кажа в края. Чакай, само забравих да кажа нещо. Да, че... Да, кажи нещо. Че само забравих да кажа нещо. Ако в Инстаграм правите едити, тагвайте, за да може да виждаме вашите едити. Защото имат такива едити, които не виждаме, защото не сте ни тагнали. Спираме! Сега да кажем фон. Добре, това беше. Ще се видим следващия път. Дали ще се видим? Черен хумор.